Пусни лайфа, айде пак, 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 пак. Пусни лайфа, айде пак, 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 пак. Влиза, влиза, светлина, всички гледат, ето я. По застойка тишина, след минута драмата. Токчета коса парфюм, прави вход като бум-бум. Гледа ляво, гледа дясно, пак започва нещо тясно. Кой с кой, кой къде, тя го знае най-добре. Кой какво и кой защо, после става на кълбо. Опа, интрига, опа, по тарифа. Опа, интрига, жертва по тарифа. Опа, опа, пак скандал. Опа, опа, нов сериал. Опа, опа, цял тикток гледа я и пада в шок. Интрига, интрига, пак е по тарифа. Интрига, интрига, пак е по тарифа. Опа, опа, пак реве, после се смее. Опа, опа, цял тикток гледа се и пак. В коментар е ах душа, налично е буря, да. Пред епизод за тръбъл, цяла ходеща е бабъл. Днеска мила, утре змия, после пак добра, нали? А днес те вдига, утре реже, после вика кой ме лъже. Скриншот тука, войсно там, тайна само между нас. След минута, айде край, цял квартал го знае май. Опа, интрига, опа, по тарифа. Опа, интрига, жертва по тарифа. Опа, опа, пак скандал. Опа, опа, нов сериал. Опа, опа, цял тикток гледа я и пада в шок. Интрига, интрига, пак е по тарифа. Интрига, интрига, пак е по тарифа. Опа, опа, пак реве, после се смее. Опа, опа, цял тикток гледа се и да пак. Блок де блок, пак звъни, пак се сърди, пак мълчи. Аз не съм такава, да, после нова драма, бам. Не визира никой ясно, ама всичко става гласно. Уше апъл, уше хай, пак се връща за скандал.